Въпрос 1 от матурата по биология от 23 май 2025 година е следния. Кой от макроелементите е характерен за аминогрупата на белтъчните мономери, както и за пуриновите и пиримидинови бази на нуклеотидите? Кислород, въглерод, фосфор или азот? Първо, какво точно ме питат? Търси се макроелемент. Това означава химичен елемент, който участва в големи количества в състава на клетките. Проверяваме дали всички предложени отговори са макроелементи. Да, всички варианти покриват първото условие. По този признак не можем да изключим нито един отговор. Продължаваме. Търси се общ елемент. Елемент, който присъства едновременно в аминогрупата на аминокиселините и в пуриновите или пиримидиновите бази на нуклеотидите. Тоест, трябва да мислим за елемент, който се среща и в белтъците, и в нуклеиновите киселини. Този тип въпроси са част от темата химичен състав на клетката. Тя често се появява в началото на матурата, защото проверява базови знания, кои елементи изграждат живата материя. Сега да си припомним фактите. Аминогрупата на аминокиселините е изградена от един атом азот и два атома водород. Пуриновите и пиримидиновите бази, които наричаме още азотни бази, съдържат азот, въглерод, кислород и водород. Сега започваме логическото изключване. Кислород? Да, има го в азотните бази, но в аминогрупата няма кислород, значи отпада. Въглерод? Има го в базите, но в самата аминогрупа няма въглерод. Отпада. Фосфор? Среща се в нуклеотидите, в фосфатната група, но не участва в аминогрупата. Значи и той не е общ елемент. Остава азотът. Азот има в аминогрупата. Азот има и в азотните бази. Това е общият елемент. Следователно, правилният отговор е азот. И запомни, когато въпросът ти казва общ елемент, винаги мисли сравнително. Това е ключът към бързото решаване.